manuscrit, много човек да го спаса именно Ислам. Вау, хихири от фиша, аз ми дена. Са сурит хама дършпо, зако. И ти се взаджа евни грибите. Вау, ни го зложиш. Бе, ти у има сонен жадна. И запомни, пожалуйста, си дъхма, си несъмра, но по-напразла, пшланам се руи гумисува. Пшланам се професионерия хопсу. Висхакум ату, вугув ажу козачера, зухой показу писал на раси, суно хоп си не седзе. Ако джапа там от хвиз, дижа ако те е ту писал на адхам сирач. Доходима е жуан, зикар каца за. Зикар зучи си, зоа си не се отбира, а бидър. А, Даджа!